Здравейте, хора! В момента съм си сложил телефона на едно нещо и го държа. Ако си чудите защо не снимам, защото бях болен. И тази причина означава, че съм хванал някакъв вирус. Не ходих на училище през тези дни и затова. А за снимането бях тогава болен, сега ви показах и мама не ми даваше. Защото бях болен и трябваше мама да ми помага на мама заради болестта. И мога да снимам вече. Си снимам и може утре съм на училище. В училище аз нямам. Аз ви обещах да снимам стаки, само на другия ден снимах, нали? И не снимах. Не знам дали ще снимам. Утре съм на тренировки, няма как да снимам. Утре е сряда. В четвъртък май ще снимам. Трябва да си го напиша в графика. И ще снимаме. Оставям. Чао и до други срещи. Чао!